И здравейте всички, които ни гледате. Аз съм Спартан и това е втори епизод на нашия схрон с Лайтов. Спряхме там... Продължихме там, откъдето спряхме до Херчера, нали бяхме стигнали. Скоро ще има евент от 9 часа. Сигурно сте гледали първи епизод, това е втори епизод. В Magmacraft. Сега отиваме в нашия хрон. О, глава. 1000. Не, няма сака. И добре. Ето как се става. Добре, айде ила в къщата да помагаш малко. Как беше то? Кил, респа кил. Още не трябват някои видови дърво. Да, бе, аз. Тук така. И брадо също ще ми трябва. На мен ми завърши това. На мен ми свърши дървото. Добре, хора, ще спрем на пауза, докато намерим дърва и ще се връщаме веднага. И здравейте, отново сме тук. Намерих джунгла. Ще ми трябва за дървото. По-късно е евента от 9, но няма да съм на него, защото... Не, може и да снимам. Даже и без да снимам много ми лаги, едва мърдам. Но не знам. Едва ли да снимам. Ще снимаш, бе. Не си мисля. О, ес кос. В няколко хората е винаги това. Не говори такива глупости. Толкова дълго. Ще има много поредица Майнкрафт. Не знам това как ще се казва. Но ще купая в нея и още се размислям. Майнкрафт Emerald мисля, че може да се казва, или Майнкрафт Diamond. Едно от двете. Искам само да кажа, че ако Owner Revenge Force гледа видеото, да му кажа, че сервер е готин и се струва да се играе в него, ще има IP в описанието. Не, всъщност няма, защото аз оставих. Да, все пак виж, тук ще сложа, въпреки че в първия клип сложих. Все пак. Да, ама не знам. Ще сложа тук. Аз правя туалетно. Къде? В това. В кетчупа? Вече имам стаки нещо дълго, мисля, че е достатъчно. Добре. И... гледам. И заедно отново сме тук. Спрям, защото остава много малко време до края на клипа. И не искам да се говоря на как да се дърво. Затова намерих много, което трябваше. Сега малко от това. Ето, това ли е? Някакво майно. Но все пак... ще взема малко това. Да знаеш, че аз ще се мютна. Добре. Няма... Тук защо нямам толкова много дърво. Странно. О, yes.
Причествуй. Така. Нахи още дърво. Тук е съм много близо до спална. Добре. Бум. Така, после по-късно ще направи пак трети епизод за след евента или четвърти епизод след евента, не знам как ще се падне. И от този вода, това ще имам. Къде въобще съм това дърво? Това не е. Всяко ти няма. Никакво доря. Шоп. Шоп е супер смотан. Не знам защо е така. Но... Ето, погледнете. Аз предлагам онлайн някой от екипа да направи нов шоп, защото погледнете. Един диамант се купува за 1250, пак се продава за 50. Логика. Емералд блока 25 000 купуване. Един. И селване 500. Лоусон. Той е на добра цена. Пред мене. Ако не трябва да е това имам. Тома няма това, което ми трябва. Това, в някакъв стори. Ето. Бай 30. Аз мога да 0. Маля, само вярвам сбитал на White. Добре. Няма който с... Явно няма да мога да пия. Но по-да ще го правим в следващия път. Така. Малко ще стои. Добре. Още кастинга, добре. Така, изключително доста ми лаги. Така, само това да го ми липсва. Но не знам какво ми липсва, всъщност ще го смена, защото тъпто ще се повтаря, всъщност ще сложа джуновото дърво. Много да е това. Така. Голденка за 500. Не е много долу, защото в шопа се продава за 350 май. Да се купува за 1000 или колко ще стане къде. Сега вършвам пода. Малко ще само. И е готово. И това беше всичко за този клип. Гледайте и следващия път, където ще има трети епизод, който ще бъде много скоро. И да, чао!